Записвам ли? Записваме. Добре, здравейте! Днес ще влизаме в сделка с последната стратегия, която показахме, 23.14, и ще покажем днес какво е можело да се направи. Някои са го направили, други не са, но ще направим един анализ на една сделка, която е в противоречие с нещата, които говори малко, тъй като не е 1:2, а е 1:22 или 202. Не, бе, малко е. Който е? 20 дни. Едно към 15. Тя сега датата ще липсва. Защо? Махна ли Азия и Лондон? Не, за кой ги махам? Ами защото да се ориентират по-лесно хората. Аз казах как са, бе. Да, ама все пак ти си казал, ама да им по-лесно на хората. Да не се бъркат. Няма ли да говориш? След малко не. Мислиш. Ако иска го по-зеле, аз не ще го изрежа. Да. Защо ще го режеш? Защото е твърде в началото и хората ще почнат да превъртат. Нека да превъртат. Не буквално да превъртат, видеото да превъртат. Някой може да Не, бе, превъртят. търся си сделката просто. Разбираш ли? Аз те разбирам. Така. Да започнем. Лилавата линия. Чакай малко. 2 секунди. Минаха. Тогава 3. Точно е, Милен. Кое е точно? Да, аз знам, че на един час го гледах. Добре, дай малко зум аут да видим малко по-голямата картинка. Махни Азия и Лондон. Защото сме по стратегията 23-14. Защото новите като идват, най-вероятно няма да са гледали по-старите видеа. И да им стане интересно да се знае за какво се говори. Точно.
Така. Двадесет три 14. И часа. ПВГ 1 час. На 1 минута. Нали така? Мгм. Все очевидни неща. Виж, отваря, тръгва нагоре. Защо тръгва нагоре? Трябва да вземе този хай тук на Лондон. Тук има допълнително и Cool High, едно от друго. И този на Лондон. Тръгва нагоре. Даже аз тогава май бях казал, че ще има големи кендали. Беше казал, да. Даже бях качил и пост с предупреждение и после тази снимка. Гледам аз този кендал, този. Стига тук те гледам един часовия гап. Връща се, затваря под. Нали затваря под това. Следователно тук те вече имаме 20-22 стратегията. Там горе дясно ще излезе. Значи сега какво става? Един път имаме 23-14. Да. Нали така? Да. Един път имаме гап, който е на 1 час. И после имаме 23-14. 20-22. Следователно, пазара от тук е към се обърне. Така. Влизам тук. Като видях, че тръгва нагоре. От тук влязах. Стопа. Тук. Профита ни на тук на 23-14. Едно към 18. Да. Близо бях. 17. Аз казах 15, да, бил съм близо. Това ти е сделката. Много добра сделка. Много добра сделка. Да. Не всеки ден може да се получи. То? Да го оцелиш всеки ден малко трудно. Не винаги има нещо интересно за влизане. Даже и като цяло може да няма интересни сделки. И в петка. В петка даже не се доближи до 23-14, обаче всеки ден не е бавен ден, нали знаеш? Именно. Аз тук те го чаках в петка да му даде някаква, как ти кажа, на 3 на 5 минути, примерно някакво 20-22, се оборим пазара, ама така не го удари. Да. Към 5.30 изядах направо. И затворих. Така. Предните дни 23-14 къде е? Тук някъде ще е. Така. После гледаме 4.30. Нью Йорк ПМ. Чакай малко.
Ето го. 4. 4,5. Тук отварям. Тръгва надолу. И хоп, тук горе. Къде точно на чертата? Точно на 23 Стратегията работи почти всеки ден. Обаче важното е, нали, смисъл откъде ще такова. Откъде влизаш, да. А от откъде ще погледнеш дали има нещо, нали, смисъл някой гап на 1 час, на 4 часа там, на 2 часа. Тя се работи добре. Аз тук те влязах в сделка и тук направих профит. Ама сега откъде влязах, как влязах, забравих. Да. Пак профита беше вау. И държах тук те до 23,14. Ама тая се спомням, тази. Тукашната, която е за четвъртък, мисля, че беше. Четвъртъка беше много интересно. Можех да съм по-лаком да държа до тук, понеже все пак това е Ню Йорк, нали, трябва да вземе ловици. Ликвидността трябва да я вземе, ама... Как ти кажа? Следва си стратегията, да. Следва стратегията. Предостатъчно. 1:18 всеки може да смята вече. Където го направя поне. Не се вижда. Важното, че си вляза от кажирче от върха. Сега, че не си държал до края, да не ставаме меркантилни. Тъй, това беше. Това беше сделката с стратегията 23,14. Общо взето няма да влизаш, как ти кажа. По 5 сделки на ден да правиш, намираш се една сделка, влизаш. Стане, не стане, здраве. И утре е ден. И утре е ден. Пък като тръгнеш се избиваш, най-много се набиваш. Заради ти... Като загубиш, ставаш и заминаваш. Тя ще пиш на капе някъде. Разходка, фитнесче. Да. Така ми добре? Добре. Нещо ще кажеш ли? Не. Следно? Другия път. Другия път ще кажеш. Абонирайте се, ако видеото ви е харесало. И да не ви е харесало, абонирай се. Защото иначе следващата сделка ще ти е на червено. Чао. Те ли кажеш? Да.